Не всеки ден имаме възможност да видим и покажем нещо ново и свежо, така че с радост ви представяме лимитираната Keychron P1 Pro Black Myth Wukong, а в следващите няколко минути ще ви разкажем повече за нея. Силно повлияна от играта, чието име клавиатурата носи, P1 Pro Black Myth Wukong има два варианта – стандартна и тази в нашето видео Deluxe Edition, от която бяха изработени само 1000 бройки. Качествена, с 3-режимно свързване, ексклузивни капачки с дизайн и шрифт по самата игра